Здравейте от мен, мама Тони. Вие сте в канала, в който приготвям автентични български рецепти, вкусотийките на мама Тони. Днес ще приготвя един сладкиш с ябълки, който е любим на моето семейство. Същия го приготвям от повече от 50 години. Страстта ми към готварството сякаш е вродена в мен. През 1976 година аз посетих първия си готварски курс, на който курс научих много тънкости относно готвенето. Днес именно ще направим една рецепта сладкиш с ябълки, която е записана в този тефтер. Виждате капките по нея, по тефтерчето. Това говори за много стара рецепта от много дълго време. Необходимите продукти за направата на нашия сладкиш са следните: 500 грама брашно, 300 грама пудра захар, 4 яйца, 250 мл прясно мляко, 1 кг ябълки, 5 грама канела, 10 грама бакпулвер и 100 грама орехи. Най-напред ще обеля ябълките. Само да вметна, и ябълките са също от нашата градина. Сега ще пристъпя към рендосването на ябълките. Ябълките вече са настъргани. Към тях трябва да добавим 2 лъжици пудра, захар и канелата. Всичко това ще го объркам и ще го оставя настрани. Готово, оставяме го да почива. Тънкостта на направата на сладкиша е поредността на продуктите, които ползваме. Най-напред ще вземем маслото, което аз предварително съм разтопила. Сипваме го в купата. Към маслото добавяме пудрата захар, и разбиваме на не много силна степен. Добавям 4 яйца. Четирите домашни яйца разбиваме отново. Разбиваме много добре, след което, без да спираме миксера, добавяме прясното мляко. И продължаваме, след като сме разбили добре продуктите, продължаваме с брашно. Така сипваме го на части до пълното поемане.
И една друга особеност при разбиването, която ползвам аз с годините, никога не върта в различни посоки. Винаги върта по посока часовниковата стрелка, каквото и да правя. Почти е готово. Съвсем накрая ще добавя и бак пулвера. Съдът, в който приготвям този сладкиш, е с размери 22 см на 40 см. Ако нямате такава големина съд, може да ползвате какъвто имате в наличност. На дъното на този съд слагам хартия за печене. След това изсипвам половината, горе-долу, половината от нашата смес за сладкиша. Така. С една лъжица това нещо ще го разстелим навсякъде. Така. По крайчетата също слагаме. Така. Готово. И сега ще сложим ябълките. Ето така, за да можете да ме виждате навсякъде. Пак ще ги разстелим върху тестото. Така. С помощта на лъжичката правим нещата. От канелата ухае много ароматно. Така. Сега отгоре ще сложим останалото тесто. Аз го слагам ето така лекичко. Почвам от единия край, теглим, връщаме и пак така. След това с лъжица ще го дооформим. Така, гледаме да съберем всичкото тесто. Така, с лъжичката заглаждаме отгоре. Навсякъде, равномерно. Стремим се да бъде равномерно тестото. Така. Още малко да сложим. Ето така, за мен е добре. И накрая завършваме с орехите, които сме начупили на едро. Така отгоре върху тях. Върху ябълките. Готово. След което ще пристъпим към печене. Печем сладкиша на 180 градуса 50 минути. Сладкиша вече е готов. Хоп! Ето го. Изпечен. Ще го покрием с тази кърпа и ще го оставим да почине. Сладкиша вече изстина. Сега ще го нарежем. Аз го режа на малки квадрати.
отстрани правя леко разрезче, за да оформим правилно другите квадрати. Ето. Получил се е супер. Така. Готово. Супер е сладкиша. Много хубав. На мен ми много харесва. Така. Има ли местенце още? Ето така. Да слагаме отгоре още. Ще сложа още едно две парчета. Така, с ръчичката е по-добре. Ето така.